Мъдреците на Китай. Конфуций. Избрани цитати с коментари. Автор Иво Станоев. Първо издание. Книгата е отпечатана по случай 90-тият рожден ден на моя баща Кирил Станоев. За мен. Кой съм аз? Преди да отговоря на въпроса кой съм аз, най-добре първо да кажа кой не съм. Не съм професионален философ, не съм професионален преводач от китайски или какъвто и да е друг език, не съм професионален каквото и да е. Така, след като уточнихме това и ако все още слушате, да ви кажа кой съм. Казвам се Иво Станоев, роден през 1968 година в Благоевград. Завърших средно музикално училище Любомир Пипков в София, специалност кларинет. През 1991 година напуснах Музикалната академия в София и се завърнах в Благоевград, където работих като репортер за местни печатни издания. В средата на 90-те години, заедно с приятелката ми, създадохме първата в града фирма за доставки по домовете. Фирма Мариана. През 2001 година заминахме за Корея, където работихме като учители по английски. По време на 6-годишният ни престой в Сеул, Корея, започнах усилено да чета западна и източна история и философия. През 2007 се преместихме в Гуанчжоу, Китай, където вниманието и интересът ми все повече се насочиха към китайската философия. През 2016 година се завърнахме в Благоевград, където живеем и работим и до момента. За книгата. Идеята за тази книга се зароди някъде през 2014 година, докато бях все още в Гуанчжоу, Китай. Там попаднах на 4 книжки с цитати от 4 от най-видните древни китайски философи – Конфуций, Мен Ци, Лао Цзъ и Чжуан Цзъ. Те ме ведоха на мисълта, че едно издание с цитати от китайски философи, придружени с кратки коментари, би могло да бъде интересно и за хората в България. Подбраните тук цитати са тези, които са впечатлили мен лично. Първоначалната идея за заглавие на книгата бе древни китайски мъдреци – един субективен прочит. Думи, които, след като съм разбрал по някакъв начин, са ме докоснали достатъчно силно, за да ме накарат да се замисля и да напиша коментар към тях. Би могло да се каже, че това са мои мисловни импровизации по любими цитати на Конфуций. Както вече споменах, това е един най-вече субективен прочит на една миниатюрна частица от безбрежната китайска мъдрост. Не, че по принцип е възможен друг прочит, освен субективния, но тази книга безсрамно си признава своята субективност. Това са цитати от китайски философи, които ми харесват на мен самия. Не казвам, че това са най-важните, най-дълбокомислените или пък най-представителните примери на източна мъдрост, но това са мислите, които са трогнали мен. Думи, които са ме накарали да се замисля за същината на живота и да се почувствам щастлив от възможността да се докосна до едно такова богатство. Ще се радвам, ако настоящата книга послужи за трамплин на някой друг, който на свой ред да открие за себе си тази мъдрост. Тези цитати са само една първа мъничка крачка към богатствата на източната мъдрост. Но, както е казал Лао Цзъ, и най-дългото пътешествие започва с първата крачка. Книгата бе написана най-вече за да задоволи една вътрешна потребност на самия автор. Тя не е писана с цел да бъде широко популярна и не очаквам да привлече значителен брой читатели. Ситуация, която ме кара да си припомня думите, с които даоистите критикуват Конфуций. Този, който знае, че няма да успее и въпреки това не спира да опитва. Ако някой друг все пак открие в нея нещата, които аз съм открил за себе си, супер. Ако ли не, написането и пак няма да е напразно. Преди самите цитати поставих една глава, която представя накратко конфуцианската философия, нейните принципи, основни ценности и виждания за това как да се изгради едно по-справедливо, по-морално и по-хармонично общество. Има и отделна глава, представяща накратко личността на Конфуций, даваща малко по-подробна информация за неговия житейски път. След това са самите цитати с кратките коментари към всеки един от тях.
За конфуцианството. Бих искал да започна като цитирам известните думи на Конфуций. Шу ър пу цзо, шин ър хао гу. Аз препредавам, а не създавам. Вярвам на и обичам древността. Той винаги е виждал себе си единствено и само като проводник на мъдростта на ранната и успешна Джоу династия. Конфуций не претендира за откриването на оригинални идеи и създаването на нова философска система. Конфуций е имал проблем с иновациите и новостите. Според него, не липса на новаторство е проблема на Китай, а напротив, основният проблем е в пренебрегването и забравянето на заветите на древните. Конфуций търси първоизточника за добре подреден и хармоничен обществен строй и го открива във вътрешните правила, регулиращи семейния живот. Тези правила пък проистичат от личната култивация на отделния човек. Затова, като модел за изграждането на хармонично общество, той избира модела на семейството. Според китайският философ и историк Лин Ю Тан, цитирам, конфуцианството е за рационален обществен ред, чрез етичен подход, който да бъде базиран на основата на личното култивиране. Целта е политически ред, изграден на базата на морален ред и се търси изграждането на политическа хармония, чрез опит да се постигне морална хармония вътре в самия човек. Така, най-интересната характеристика на конфуцианството е отмяната на разграничението между политика и морал. Край на цитата, Лин Ю Тан, Wisdom of Confucius, страница 6. В моралната система на Конфуций отделните индивиди не са равноправни. При Конфуций политическата иерархия, в която най-отгоре е императора, по средата министрите и на дъното обикновените хора, е базирана и се разглежда през призмата на семейната иерархия. Баща, син, съпруг, съпруга, по-голям и по-малък брат. И ако сега към тази семейна иерархия добавим отношенията монарх-министър и приятел-приятел, се получава това, което по-късно Менци дефинира като 5 основни отношения в обществото, а именно монарх-министър, баща-син, съпруг-съпруга, по-голям брат, по-малък брат, приятел-приятел. И както сами виждате, от 5 само едно е отношение между равнопоставени страни – приятел-приятел. Във всички останали 4 случая имаме старшинство от едната страна. И това естествено неравноправие за Конфуций не само, че не е нещо лошо. Напротив, според него то е абсолютно необходимо условие за изграждането на хармонично общество. Въпреки че са неравноправни, тези отношения не са изградени единствено на базата на груба сила и авторитет. Както в семейството, родителите имат естественото задължение да се грижат добре за децата си, да ги обичат и им осигурят добро детство, така и монархът трябва да се грижи добре за страната си, а министрите да проявяват загриженост за положението на поданиците. По-голямата власт в едно конфуцианско общество идва в комплект с по-голяма отговорност. Управникът трябва да бъде добър управник, иначе той не е истински управник, а само узурпатор. За Конфуций едно име е не само описателно, но и вменяващо съответните задължения. Само добрият управник, добрият баща, добрият министър са истински такива и заслужават името управник, баща, министър. Попитан какво е първото нещо, което би направил, ако бъде назначен за кралски съветник, той отговаря: ще коригирам имената. Смисъл да се ползват дадени имена само ако те отговарят на истинското състояние на нещата. Моралната иерархия на конфуцианството има 3 нива на самокултивация. Джуанцзъ – джентълмен, Рен – морално перфектен човек и Шън Рен – мъдрец. Джентълменът е високо морална личност вътре в себе си. Рен е морален човек, който освен това помага на всички около него да станат морални. Последният етап от това морално изкачване е мъдрецът – Шън Рен. Това е човек с безупречни морални качества и мъдрост, чрез която променя към по-добро целия свят. Китайците вярват, че в далечното минало, 2000 години преди новата ера, е имало такива полумитични императори, мъдреци Яо, Ю, Шуан, които са положили основите на добре организираното китайско общество.
Великият Ю е монарх от династията Ша. Това е около 2000 години преди новата ера. По негово време Китай страда от чести, тежки наводнения, които нанасят ужасни вреди на фермерите. Първоначално със задачата да спре наводненията бил натоварен бащата на Ю, който изградил многобройни язовири и стени, опитвайки се да обуздае реките. Но всичко било напразно. Младият Ю внимателно наблюдавал опитите на баща си, както и поведението на реките. И когато дошло неговото време да се опитат да се справи с проблема, вместо нови стени той изградил многобройни напоителни канали, които контролирано и на порции отвеждали водата в полетата, като по този начин намалил водния напор. Също така наредил да се извърши почистване на речните дъна. Така, използвайки естествената тенденция на водата, успял да се справи с наводненията и по този начин помогнал на всички хора и променил към добро цялата страна. Много китайци смятат Ю за идеалния монарх и нещо като философ-цар, така както си го представя Платон в неговата държава. Книгата Държавата. И докато историите за тези премъдри императори са обвити в легенди и изглеждат невероятни, то, според конфуцианство, всеки може да стане Чуанцзъ, джентълмен. Преди Конфуций, Чуанцзъ е име показващо аристократичен произход. Чуан означава крал, монарх, главата на държавата се нарича Чуан. Цзъ означава син. И така Чуанцзъ означава син на краля, принц. Така първоначално Чуанцзъ се отнася единствено до синовете на управляващите, нещо като аристократите на Запад. Конфуций отваря позицията на Чуанцзъ, така че дори човек да не е аристократ по рождение, да може чрез самоусъвършенстване и практикуване на 5 основни добродетели – хуманност, ритуал, справедливост, лоялност и знание, да стане джентълмен – Чуанцзъ. За целта обаче е необходимо усилено да се изучават древните класически текстове и да се упражняват 6 умения на джентълмена, а именно ритуали, музика, стрелба с лък, каране на колесница, калиграфия и математика. Така една революционна за времето си идея за подбор по качества, а не по рождение, е вече представена в учението на Конфуций. Разбира се, на практика нещата не са били толкова прости и само желание не е било достатъчно, изисквали са се немалко време и финанси, за да може обикновен човек да се посвети на конфуцианското обучение и реално основно богатите аристократи са имали тази възможност. Но не са били рядко случаите, когато ако в дадено село се появи будно дете с качества и потенциал за учене, то местни богаташи да поемат финансирането на обучението. Разбира се, това те правили най-вече с надеждата, че детето ще успее да придобие важен държавен пост и по-късно да върне инвестицията във форма на благосклонно отношение към селото и тях самите. Именно на базата на конфуцианската идея, че всеки може чрез обучение и самодисциплина да стане джентълмен, по време на династията Хан, която е от 206 година преди новата ера до 220 година от новата ера, започва използването на уникалната за Китай система за набиране на кадри за управленския апарат. Това е така наречения имперски изпит. Всеки желаещ държавен пост може да се яви на изпит. Кандидатите били подлагани на серия от много тежки тестове, които започнали на регионално ниво и най-добрите стигли до финалния тест в столицата. Основно изискване е било детайлно познаване на класическите текстове, калиграфията и вече споменатите по-горе 6 умения. След приключване на изпитите, на победителите били давани постове по ред на постигнатите резултати. Това, поне на теория, осигурява на управленския апарат високо квалифицирани кадри за по-ефективно и справедливо управление. Основна част от обучението за изпита са философски текстове, одобрени от конфуцианските учени, в които текстове е застъпено именно доктрината на конфуцианството за морално и добро управление. Разбира се, в Китай, както и навсякъде по света, в реалния живот нещата не винаги се случват така, както са замислени на теория. Но явно системата има сериозни предимства, след като все още се използва Китай. През 2024 година почти 3,2 милиона китайци са се борили за 39 700 места в държавната администрация, по около 80 човека за едно място. Изпитът е все още така жесток. На 135 въпроса трябва да се отговори за 2 часа, което е по-малко от минута на въпрос, а след това има още 3 часа за писане на есе по политически теми.
Джунза е нещо като стъпало в опита за постигане на по-високото ниво на самоусъвършенстване, когато човек може да бъде наречен рън. На български се превежда като хуманност, доброта, доброжелателство, перфектна добродетел. Иероглифът рън е съставен от две части – човек и две. Той изразява отношенията, които би трябвало да съществуват между хората. Рън е силно свързан с Конфуций, който превръща рън в най-висшия морален принцип. Истинският рън човек се интересува най-вече от това да приложи своята хуманност и доброта в контекста и за благото на обществото. Рън човекът иска да се наложи в обществото, но помага и на другите да го направят. Иска да осигури социалния и културен статус на всеки човек. Рън е най-вече обществена добродетел, а не въпрос само и единствено на вътрешно съзнание. Истинският рън човек е длъжен да помага на останалите. В книга 12, глава 22, когато негов ученик го попитал какво е рън, Конфуций простичко отговорил: да обичаш другите. И може би най-известният му отговор на същия въпрос за същността на рън: не прави на другите това, което не би искал на теб да ти направят. Звучи ли ви познато? Не казвам, че Исус го е откраднал, но е факт, че учителят го е казал пръв. За Конфуций рън е перфектната добродетел, която е изключително трудно да бъде постигната от хората. Конфуций не е смятал дори самия себе си за истински рън човек. В книга 7, глава 33 той казва: мъдреци човек с перфектна добродетел рън, как мога да се осмеля да се сравнявам с тях? Проблемът е в нашата готовност да правим това, което е правилно във всички ситуации. Много често да направиш това, което е правилно и морално, не изисква невъзможни усилия и в тези случаи проблемът не е в липсата на сила. Проблемът е, че ни липсва воля да направим това, което трябва. Волята за вършене на добро е слава. Да си истински рън човек през цялото време е много изискващо и според Конфуций е почти невъзможно. Но въпреки това ние трябва да се опитваме да го постигнем, дори ако това ни коства самия живот. В книга 15, глава 8 Конфуций казва: добродетелният човек няма да иска да живее за сметка на своите принципи за добродетелност. Такъв човек би жертвал дори живота си, за да запази своята добродетелност рън. Според конфуцианството, идеалната държава е държава управлявана именно от такъв добродетелен монарх, който чрез дълъг и труден процес на самоусъвършенстване е постигнал морална перфектност, постигнал е рън. Млади, амбициозни и пълни с новаторски идеи управници не са добре дошли в една идеална конфуцианска държава. Според Конфуций, истинската роля на добрия управник е не просто да осигури материално благополучие и физическа сигурност, но най-вече да се погрижи за моралното култивиране и подобряване на населението. Той вярва, че хората биха последвали моралния пример на своите управляващи и биха съдействали в изграждането на справедливо и хармонично общество. Веднъж той сравнява добродетелния морален монарх с полярната звезда, която стои стабилна и непоклатима на своето място в небето и всички останали звезди се въртят в изряден ред и хармония около нея. Въпреки че не заявява категорично своето мнение по въпроса дали човешката природа е добра или лоша, в цялата книга Беседи иероглифът, означаващ природа, същност, шин, е употребен от Конфуций само веднъж. Учителят твърдо вярва, че с помощта на инструментите на цивилизацията – култура, ритуали, музика – хората биха могли да бъдат накарани да правят правилните неща, дори когато не ги разбират напълно, но доверявайки се на своите мъдри и морални управници. Като резултат от тази теория за имитация, или така да се каже за силата на личния пример, се появява доктрината на интелектуалната висша класа и на управление чрез личен пример. Тази висша интелектуална класа обаче е задължена също така да бъде и морална висша класа, защото в противен случай не би била достойна за името висша класа. Разбира се, не бива да забравяме, че идеалът на Конфуций е всъщност малка монархическа държава и в такава една малка монархия идеалният монарх е управник, който е мъдър отвътре и човеколюбив отвън. Усилията на конфуцианците са насочени главно към установяването на хармонично общество. В това общество всеки има определена роля или роли в семейството и обществото. И всеки трябва да се държи подобаващо на ролята, която заема в момента. В течение на времето тези роли се променят, а заедно с това се променят и задълженията на съответната личност. В такава една система има малко или дори никакво място за лична изява, творчество или отклонение от предписаните норми.
Това прави конфуцианството склонно към скованост и застой, интелектуален и морален. Това оставя в китайското общество една празнота, една потребност за творчество, палавост, неподчинение, интелектуални експерименти, които Конфуций и неговите последователи не могат да запълнят. Именно тук излиза на сцената другата основна философска система на Китай – даоизма. Това е философията на отритнатия от обществото чудак, на доброволно отказалия се от това общество учелник, на палавника, присмива се над общоприетите обществени норми, на любителя на парадоксите и неподражаем разказвач на най-причудливи и фантастични истории, философът даоист. Но за философията на даоизма и даоистските философии ще стане въпрос в друга книжка. Конфуций – основателят на конфуцианизма. Конфуций е основателят на конфуцианството, най-влиятелната философия в Китай. Американският философ и историк Уил Дюрант поставя Конфуций на първо място в своята изключително престижна класация 10 най-велики мислители на всички времена. Номер 2 е Платон, трети е Аристотел. Роден през 551 година преди новата ера в държавата Лу, която се е намирала на север от днешен Шанхай, семейство на дребен аристократ, Конфуций загубва баща си, когато е едва на 3 години. Израства в сравнително бедни условия, но благодарение на усилията на майка си и неговата пословична жажда за знания, получава добро образование. В Китай името за конфуцианство е Ру Тя. Ру означава учен, начетен, образован човек, човек, който е изучавал и познава добре класическите текстове на Китай. Запознат е с древните традиции, както и с политическите и религиозни ритуали. Именно такъв учен с класическо образование и специалист по ритуалите е бил и Конфуций. Дя означава школа. Много по-късно идва името конфуцианство, но дори днес в Китай продължава да се използва понятието Ру-Дя. Подобно на Сократ, Конфуций не е написал собствена книга. Това, което имаме, е сборник с съвети, размисли и диалози на учителя, събрани и записани след смъртта му от негови последователи. На китайски книгата се казва Луанью, което в превод означава беседи, също известна като аналектика. Името Конфуций е латинизирана версия на неговото китайско име Конфуцзъ. Истинското му име е било Кончио, но китайците обикновено го наричали Концзъ. Цзъ означава специалист, учител. И почти всички китайски философи го имат в името си. Лао Цзъ, Чуан Цзъ, Сун Цзъ и така нататък. Концзъ означава учителят Кон. По-късно, за да добавят още повече тежест към името, добавили Фу, което означава голям, велик. И така се получава Конфуцзъ, великият учител Кон, Конфуций. Единственият друг китайски философ, известен на Запад с латинизираното си име, е Менци. Останалите китайски философи познаваме с китайските им имена. Конфуций е консерватор, който не се опитва да измисли нови идеи и политически теории, а вместо това търси решения назад във времето. Той вярва, че проблемите идват не от прекалено вкопчване в миналото или липса на предприемчивост и нови идеи, а от пренебрегването и изоставянето на заветите на предците. В Аналекти, книга 7, глава 1, той заявява, че е само проводник на стари идеи, а не създател на нови такива. Аз препредавам, а не създавам. Вярвам на и обичам древните, казва Конфуций. Основен за Конфуций е проблемът за правилното управление на държавата. В родната му страна, Лу, той успява да се издигне до поста министър на правосъдието и има известен успех в провеждането на политика съгласно неговите принципи. В процеса на работа обаче, очаквано, си създава силни и влиятелни врагове, в резултат на което е принуден не само да се оттегли от поста си, но дори да напусне Лу. В следващите 12 години Конфуций обикаля различни държави в Китай, по това време Китай е разделен на много древни държави,
опитвайки се да получи пост като министър или съветник на краля, но всички тези опити се провалят напълно. На 67 години Конфуций се завръща в родната си държава Лу да преподава и чете любимите си класически книги. Прекарва останалите години от живота си като редактира, подрежда и пише коментари по тези книги. През 479 година преди новата ера, на 73 годишна възраст, Конфуций умира. Според историческите данни, той е имал общо 3000 ученика, от които 72 усвояват 6 изкуства – ритуали, музика, стрелба с лък, каране на колесница, калиграфия и математика. Със сигурност, преди да умре, Конфуций не би могъл да има и най-малка представа колко важно и определящо за бъдещето на Китай ще бъде неговото учение. Но по време на династията Хан, която е от 206 година преди новата ера до 220 година от новата ера, около времето на Исус, конфуцианството е обявено за официалната философия на китайските крале. Това е една много практична, интересуваща се от ежедневните проблеми философия. Не е толкова абстрактна и много по-малко систематизирана от западната философия. Вместо това, конфуцианството разчита на кратки, загадъчни изказвания, които подлежат на разнообразни тълкувания. Избрани цитати с коментари. Цитат 1. По изгрев чуй дао, по залез умри спокоен. Аналекти, книга 4, глава 8. Това е, може би, любимият цитат от Конфуций. Буквално преведени, иероглифите означават: сутрин чуваш дао, вечер умираш може. Даото в този цитат е прословутото дао, дало името на даоизма и може би най-важното понятие в цялата китайска философия. Има човешко дао, което помага да бъдат организирани по по-добър, по-справедлив и почтен начин човешките общества. Има и небесно дао. Дао, което е вечно, неподлежащо на промяна и опадък, дао, което създава и организира цялата Вселена. То е тайнствено, мистериозно и недостъпно за човешкия разум. Имайки предвид, че Конфуций посвещава целия си живот в изучаване и опити за усъвършенстване именно на човешкото дао, както и акцента, който той поставя върху използването на дао като инструмент за политически действия, много коментатори са склонни да превеждат този цитат в смисъл, че когато един джентълмен чуе веста, види, че в обществото е настъпило това човешко дао, царят справедливост и почтеност, то значи, че е изпълнил дълга си и ще бъде спокоен, когато умре. Други придават по-цинично и кариеристко звучене на цитата, четейки го като: когато джентълменът чуе веста, че е назначен на висок пост, че качествата му са били оценени подобаващо от краля, то той може спокойно да умре. Постигнал е признанието, за което е мечтал цял живот. Винаги, когато чета аналектите, в мен се прокрадва съмнението, че Конфуций е бил разкъсван от трагично вътрешно противоречие. От едната страна е обществено ангажирания Конфуций, деец, който заради своята огромна обич към хората прекарва живота си в търсене на начини за организирането на едно по-справедливо общество, което да облегчи многобройните им страдания. От другата страна е един изключително загрижен за пълното развитие на вътрешните си добродетели Конфуций, мислител с огромна любов и жажда за знание, който в часовете на най-дълбоко размишление, далеч от обществото и останал насаме с мислите си, е даоист. Купнееш да се посвети на личното си самоусъвършенстване, преследване на по-висшето небесно дао. Именно като една такава въздишка, изтръгнала се от най-интимните дълбини на душата му, възприемам аз този цитат. Когато на сутринта, най-сетне, ако въобще някога, успееш да прозрееш истинският, единен, неизменен принцип, надхвърляш изкуствено създадените човешки категории добро, зло, красиво, грозно, възвишено, долно, на небесното дао,
принципът създаващ и поддържащ естествения ход на всичко във Вселената, то тогава още същата вечер спокойно можеш да умреш, защото всичко останало вече просто не си струва усилието. Пък и благодарение на небесното дао, най-сетне си разбрал, че разграничението живот-смърт е просто илюзия. Цитат 2. Да учиш без да мислиш води до обърканост. Само да мислиш без да учиш е опасно. Аналекти, книга 2, глава 15. За Конфуций ученето е от първостепенно значение. Според видният британски китаист и преводач на Конфуций, Артър Уейли, първата част на цитата е древна поговорка, на която Конфуций отговаря с втората част. Поговорката казва: да учиш без да мислиш е фатално. Конфуций отговаря: да мислиш, но да не учиш, мъдростта на древните, е също толкова опасно. Конфуций е прагматик и се отнася с недоверие към чисто теоретичните, непочиващи на конкретно практическо знание интелектуални занимания. Силният акцент, който Конфуций поставя върху книжното обучение, е интересно балансиран от един цитат на видния му последовател Менци, който от своя страна предупреждава за опасността от прекалено доваряване на писаното слово. Да приемаш безкритично всичко написано в книгите е по-зле от това да не четеш книги, казва Менци. Видният неоконфуциански философ Чън И обобщава, цитирам: задълбочено и всеобхватно обучение, ерудираност, критично обследване, внимателно обмислене, ясно очертаване на проблема, съзнателност в изпълнение на задачите, да пренебрегнеш дори едно от горните изисквания, означава да пренебрегнеш истинското знание. Край на цитата. Цитат 3. Да видиш какво е справедливо и да не го направиш е липса на кураж. Аналекти, книга 2, глава 24. Тук Конфуций свързва концепциите справедливост и храброст, кураж, йон, които са част от конфуцианския модел за изграждане на характера на благородната и почтена личност. И справедливост е когато предприятите действия са в съответствие и хармония с изискванията на Ли – благоприличие, норми, порядъчност, и Рън – хуманност, човеколюбие. Храброст, йон, е решителност, смелост. Тази връзка явно е много важна за Конфуций. Той вижда храбростта като един от основните инструменти за прилагане на практика на принципа Рън, който е най-висшата добродетел в конфуцианството и може да се нарече добродетел с главно Д. Храбростта винаги трябва да служи за постигане на целите на основните конфуциански добродетели – човеколюбие, справедливост, благоприличие, мъдрост. Да си живее живот подчинен на повелите на тези добродетели изисква немалко жертви и усилия, което не е никак лесно. Затова храброст, твърдост и кураж са необходими и много полезен помощник на всеки посветил живота си на принципите на конфуцианството. За Конфуций, само когато храбростта е впрегната за постигане на благородна цел, тя е истинска храброст. В противен случай е просто бунт, безредици и хаос. Не е смел този, който не се страхува от нищо, а този, който не се страхува от нещата, от които не трябва да се страхува. Например, да постъпи така, както повелява справедливостта и човеколюбието. Но в същото време се страхува от неща, от които трябва да се страхува. Например, да не допусне да постъпи несправедливо, нехуманно или неблагоприлично. Джентълменът действа смело не защото не се страхува от нищо, а защото, разбирайки справедливостта на своите действия, той ги възприема като задължителни. Проявата на храброст заради самата храброст не е нещо, което Конфуций би одобрил. Подобна храброст не биха одобрили също така Платон и Аристотел от древна Атина. В своята никомакейска етика Аристотел ни казва, цитирам: благородната крайна цел е това, заради което истински храбрият понася твърдо трудностите и действа смело. Край на цитата. Книга 3. В държавата Платон сравнява хората, проявяващи самоцелна, лишена от благородна и справедлива цел храброст с, цитирам, диви зверове и роби. Край на цитата. И твърди, че подобни действия дори не заслужават да бъдат наричани с името храброст.
Изглежда е доста прав немският философ Артур Шопенхауер, който в своето есе "Мъдростта на живота" пише, цитирам: "Като цяло, наистина, мъдрите във всички епохи винаги са казвали едно и също." Край на цитата. И е още по-прав, когато добавя, цитирам: "А глупците, които през цялото време съставляват огромното мнозинство, по свой начин също са действали по същия начин и са направили точно обратното. И така ще продължи." Край на цитата. Цитат 4. На 15 години се отдадох на учението. На 30 установих себе си. На 40 нямах съмнения. Започнах да разбирам света. На 50 знаех съдбата си. На 60 можех да разпозная истината в нещата, които чувах. На 70 можех да следвам желанията на сърцето си, без да нарушавам нормите. Аналекти, книга 2, глава 4. Този цитат би могъл да се разгледа като кратка духовна автобиография, в която Конфуций описва своя собствен път към самоусъвършенстване. В книгата си "Кратка история на китайската философия", китайският философ Фън Юлан дава следното тълкование на въпросния цитат. Целта на учението, на което се е отдал на 15 години, не е образование, така както ние го разбираме сега, в смисъл на натрупване на нови и нови познания, а е опит да се познае Дао, принципът на света, да се достигне до възвишената истина. Когато казва, че на 30 е установил себе си, Конфуций има предвид, че на тази възраст вече е разбирал добре Ли, ритуал, протокол, и е могъл да се държи подобаващо в обществото. Твърдението, че на 40 не е имал съмнения, означава, че вече е бил мъдър човек. На друго място в Аналекти се казва, че мъдрият няма съмнения. До тук Конфуций е наясно единствено с моралните човешки ценности. След това той започва да разбира повелите на небесата и да им се подчинява. Знаех съдбата си. С други думи, той вече познава над моралните ценности. Убеден, че с действията си следва указанията от небесата. В това отношение Конфуций наподобява на Сократ, който също е вярвал, че има божествена мисия да събуди гърците. На 70 Конфуций може да си позволи да следва спокойно всички свои желания, защото независимо от липсата на контрол от страна на съзнанието, всичко, което върши, е правилно и добро по природа. Конфуций действа без да има нужда от усилия за осмислене и контролиране на действията си. И именно това действие без усилие е последният етап от дългия процес на постигане на истинската мъдрост. Цитат номер 5. Когато природата в един човек победи културата, резултатът е грубиян. Когато културата победи природата, резултатът е книжен плъх. Когато природата и културата са в хармония, резултатът е истински джентълмен. Аналекти, книга 6, глава 18. Въпреки че прекарва живота си в търсене на начин да направи хората по-добри и обществото по-справедливо, Конфуций не ни казва каква е според него човешката природа – добра или лоша. В цялата книга Аналекти иероглифът за природа, същност, Шин, се появява само 2 пъти. В книга 5, глава 13, ученикът на Конфуций Цзълу казва, цитирам: "Мнението на учителя по отношение на културата и изявите на човешките добродетели могат да бъдат чути, но що се отнася до човешката природа и небесното дао, тях никой не е чувал." Край на цитата. Единственият път, в който Конфуций лично споменава човешката природа, Шин, е в книга 17, глава 2, където учителят казва, цитирам: "По природа близки, по навици далечни." Край на цитата. Независимо от факта, че Конфуций не заявява ясно своето мнение по въпроса за същността на човешката природа, от цялостния прочит на Аналекти би могло да се спекулира, че за Конфуций човешката природа е в най-добрия случай неутрална, но повече клоняща към лоша. Груба и недодялана, човешката природа се нуждае от инструментите на културата и ритуала, за да бъде подобрена. И този цитат е именно един отличен пример за това. Когато природата надделее над окултуряването, резултатът е дивак и грубянин. От друга страна, ако се прекали с културата за сметка на вроденото,
има опасност от появата на жалък педант и писарушко. Само когато инструментите на културата и ритуала са приложено правилно и с мярка, се получава идеалната комбинация между вродени качества и придобита култура, в резултат на което се появява истинският джентълмен. Цитат 6. Да учиш и в подходящото време да прилагаш на практика наученото, нима това не е удоволствие. Приятели и ученици отдалеч да те навестят, нима това не е щастие. Да не се дразни от това, че хората не оценяват достоинствата му, нима това не е истинският джентълмен. Аналекти, книга 1, глава 1. С тези думи на Конфуций започва книгата Аналекти. Книга сборник от беседи и мисли на великия учител, съставена след смъртта му от негови ученици и последователи. Видният учен от династията Сон, Джу Ши, нарича тази глава Входа към Дао и основата на морала. След като си научил нещо, после често да го преговаряш, за да не го забравиш, достигайки така до още по-задълбочено познание, чрез което с постоянство и търпение да достигнеш до солидно и непоклатимо знание, нима това не достави удоволствие. Непрестанно да използваш вече придобитото знание за самоусъвършенстване и за да научиш още нови неща, нима това не е радост. Неуморно да се упражнява и проверява наученото, прилагайки го в практиката, това е характерно за истинския джентълмен. След като, в резултат на упорито учене и самоусъвършенстване, си постигнал значим интелектуален или практически успех, да си пожелаеш да го споделиш, обсъдиш и провериш истинността му с дошъл отдалеч свой съратник и колега, или да посрещнеш жаден за знание ученик, на когото да предадеш наученото, нима това не е нещо, което да те направи щастлив. И дори когато остане неразбран и неоценен от хората и обществото, да не изпитва капчица обида и озлобление, нима това не е показател за човек, притежаващ висша добродетел, за истински джентълмен. Цитат 7. Когато знаеш нещо, да знаеш, че го знаеш. Когато не знаеш нещо, да знаеш, че не го знаеш. Това е истинското знание. Аналекти, книга 2, глава 17. Въпросът за същината на човешкото познание е един от основните въпроси на философията в древността и сега, на Запад и Изток. Как знаем това, което знаем? Знаем ли наистина това, което си мислим, че знаем? Има ли абсолютно, независещо от обстоятелствата знание? Възможно ли е въобще знанието? И прочие са занимавали не един и два велики мозъка. Представените в тази книга китайски мъдреци не правят изключение. Всъщност, именно по въпроса знаем ли това, което знаем, Конфуций и Лао Цзъ представят две версии, които аз лично намирам за много интересни и показателни за различията в погледа на двамата към света. В настоящия цитат от Конфуций основният акцент според мен е, че има неща, които знаем със сигурност и трябва да държим на това, че ги знаем. Конфуций вярва, че има неща в политическия, обществения и ежедневния живот, които хората знаят със сигурност и това не подлежи на съмнение. Има справедливи постъпки, има и несправедливи постъпки. Има неща, които са морални и такива, които не са. Планината е висока, морето е дълбоко, водата е мека, камъкът е твърд. Това са неща, с които според Конфуций всеки здравомислещ човек трябва да се съгласи. В същото време Конфуций си дава сметка, че има неща, които са недостъпни за човешкото познание и човек трябва да знае лимита си. Именно възможността за разграничаване на това, което знаем, от това, което не знаем и най-вероятно никой няма да узнаем, е според Конфуций признак на дълбоко познание на същината на живота и природата. Нека сравним това с казаното от Лао Цзъ. Да знаеш, че не знаеш е най-доброто. Да си мислиш, че знаеш, когато всъщност знанието ти не струва нищо, е тежка болест. Отдаден на своя политически проект за подобряване на обществото,
Конфуций застава на позицията на прагматичния, здрав, ежедневен разум и защитава тезата, че има неща, които знаем със сигурност и отстоявайки тези истини, можем да постигнем прогрес по пътя към установяване на хармонично и справедливо, или поне по-хармонично и по-справедливо от сегашното обществено управление. Цитат 8. Да обслужваш джентълмен е лесно. Трудно е да го зарадваш истински. Малкият човек е труден за обслужване, но лесно може да бъде зарадван. Аналекти, книга 13, глава 25. Противопоставянето джентълмен, малък човек е една от любимите ми теми в древнокитайската философия. Това е лайтмотив, който се появява отново и отново в различни варианти, сякаш за да не ни позволи да забравим, че има такова разграничение и че ние трябва да правим всичко възможно да се стремим нагоре, поддържавайки на джентълмена и в същото време да избягваме всяко действие, което би ни дърпало надолу, към малкия човек. Горният цитат всъщност е само част от аргумента в Аналекти 13.25. В непредставената тук част Конфуций обяснява, че всяко забавление, независимо колко вулгарно и противоречащо на принципите на Дао, е в състояние да достави истинско удоволствие на малкия човек. Типа удоволствия, които забавляват малкия човек, са многобройни и лесни за осигуряване. Те не изискват специални умения или морални качества. Това прави малкия човек лесен за забавления. Когато стане въпрос обаче за делови отношения, малкият човек е безпощаден към хората, които имат злощастната съдба да работят за него. Без да се съобразява с техните индивидуални способности, той изисква непосилни за тях неща. Неуверен в своите лични качества, малкият човек е зъл и безкомпромисен към прегрешенията на подчинените си и ги не казва сурово за най-дребни грешки. Коренно противоположен е случая с джентълмена. Трудността в доставянето на удоволствие на джентълмена идва от това, че нищо, което не е в хармония с принципа на Дао, не би го зарадвало истински. Единствено дейности, следващи изискванията за справедливост и човеколюбие, го радват. Само забавления, които отговарят на нормите за благоприличие и липса на вулгарност, му носят наслада. Нужни са високостойностни занимания и забавления, но те по принцип са непонятни и недостижими за множеството и съответно е трудно да се намерят хора, способни да ги предоставят на джентълмена. Казано с други думи, за да получи истинско удоволствие, на джентълмена му е нужен друг джентълмен. В същото време, в деловите си отношения с хората, работещи за него, джентълмена винаги се съобразява с техните индивидуални възможности и не ги натоварва с непосилни задължения. Уверен в своите качества и морални добродетели, джентълменът е великодушен към пропуските на своите подчинени и е склонен да прощава техните грешки. Ерго, леснотата да се работи за него. Цитат 9. Истинският джентълмен няма нито притеснения, нито страхове. Критичният му самоанализ не открива нищо, от което да се срамува. Тогава, от какво да се притеснява? От какво да се страхува? Аналекти, книга 12, глава 4. За разлика от кантианската етика, която разчита на писане правила за определяне моралността на дадено действие, конфуцианството е морална система, основана на личните добродетели и нейният акцент е изграждането на моралния характер на човека. Първата е статична система, при която дали едно действие е морално или не, се определя от това дали то отговаря на ясно дефинирани, универсални и абсолютно императиви. В този случай характер и личността на извършителя на действието няма значение. Втората е гъвкава структура, в която морално е всяко действие, което би предприял един добродетелен мъдрец. Тук именно личността, извършила даден акт, е определяща. Конфуций поставя моралния компас вътре в джентълмена и разчита неговите лични добродетели да покажат моралната посока във всеки конкретен случай. Единствените притеснения на истинския джентълмен са за това дали и доколко е успял да се самоусъвършенства и да изгради своите морални качества. Мнението на околните са от второстепенно значение за него.
Когато неговото поведение и действия са в хармония с вътрешния му морален кодекс, то тогава той е убеден в тяхната моралност и няма причина да се притеснява или страхува от каквото и да е. В Светът като воля и представа Шопенхауер казва по отношение на етиката. Цитирам: намерението да се действа правилно и благородно не може да бъде винаги обосновано на абстрактни максими, тъй като в много случаи безкрайните вариации на различни обстоятелства налагат избора на правилното решение да проистича директно от характера на човека. Край на цитата. Пак там Шопенхауер обвинява Кант, че неговото изискване моралността на едно действие да се определя само и единствено от рационални, абстрактни максими, без взимане предвид на личните склонности или моментните емоции на субекта, води до, цитирам, морална педантичност. Край на цитата. Разбира се, критиците биха възразили, че морална система, изградена на база действията на отделни хора, би могла лесно да бъде корумпирана и използвана за непочтени цели. Гаранция срещу една такава вероятност е продължителния, тежък и безкомпромисен процес по обучението на джентълмен. Именно това обучение трябва да гарантира, че за всеки истински джентълмен нарушаването на принципите на справедливост, хуманност и почтеност е немислимо. За него висшата добродетел, Рън, е по-важна от самия живот. В Аналекти, книга 15, глава 9, Конфуций казва, цитирам: човекът, притежаващ висша добродетел, Рън, няма да живее по начин, който е вреден за неговата добродетелност. Такъв човек би жертвал дори живота си, за да запази своята добродетелност. Рън не е накърнена. Край на цитата. Цитат 10. Това, което не желаеш да направят на теб, не прави на другите. Аналекти, книга 15, глава 24. Ако ви звучи познато, но някак малко странно, то е защото това е обърнатия вариант на така нареченото златно правило на морала, формулирано в Библията от самия Исус с думите: и така, как всяко нещо, което желаете да правят човеците на вас, така и вие правете на тях, защото това е същината на закона и пророците. Матей, книга 7, глава 12. Някои наричат варианта на Конфуций негативно златно правило, а това на Исус позитивно. Според немалко хора, в основата си и двете са по същество еднакви, но аз бих искал все пак да се вгледам малко по-детайлно в тях. На пръв прочит изглежда, че Исус проповядва по-активна форма на морал. Смисъл, че потиква хората да извършат човеколюбиви, добронамерени и загрижени за другите хора действия. Да проявяват навън вътрешната си доброта. Има активен момент в призива «така и вие правете на тях». Призивът на Конфуций пък звучи някак по-пасивен. Не прави на другите. В позитивния вариант на златното правило акцентът е върху извършване на добри действия. При мъдреца от Китай се забелязва като че ли повече активна загриженост за недопускане на извършването на лоши действия и известна пасивност и незаинтересованост по отношение на извършването на добри такива. И мога от личен опит да ви уверя, че китайците понякога могат да бъдат дразнещо незаинтересовани и пасивни, когато в тяхно присъствие на обществено място се извършва някакъв акт на несправедливост или насилие на други непознати хора. Политиката на ненамеса в чуждите разправи наистина на моменти може да ви се стори като проява на чудовищен непокизъм и в очите на западен наблюдател китайците могат бързо да се превърнат в ужасни хора, на които ни им пука за другите. Пак от 10 годишния си опит в Китай мога да ви уверя, че китайците със сигурност не са ужасни хора, но наистина поведението им по време на проблемни ситуации на обществени места може да бъде доста различно от това, което ние, западняците, считаме за нормално. Тук обаче бих искал да направя две уточнения. Първо, за това им поведение си има исторически и социално-икономически причини, които са прекалено сложни, за да бъдат обяснени набързо тук, но ги има и са валидни. И второ, на Запад също се случва хора да бъдат абсолютно безразлични към страданията на непознати. Готов съм да призная обаче, че чисто статистически, може би вероятността това да се случи е по-голяма в Китай. Да се върнем обаче на цитата. Изглежда сякаш според Конфуций по-важно за обществото е да се избегне извършването на лоши постъпки. Но това не значи, че той е безразличен към създаването на добродетелни навици. Напротив,
Всеки, който е запознат с учението му, знае, че за Конфуций изграждането на морален характер и превръщането на човек в джентълмен, джунза, е изключително важно. В учението на Конфуций основната добродетел, добродетелта с главно Д, е рън, което на български се превежда като човеколюбие, хуманност. За конфуцианството обаче семейството има специално място, т.е. предимство пред обществото като цяло. И в конфуцианската литература има безброй примери, когато активно се поощрява и дори повелява извършенето на добродетелни действия към родители и по-възрастни членове на рода. Би могло да се каже, че Конфуций проповядва негативното правило навън в обществото и позитивното златно правило вътре в семейството и рода, където обич, привързаност и готовност за саможертва са естествени, биологично обусловени и много дълбоки природни инстинкти, надхвърлящи границите на изкуствено създадените, социално обусловени и чисто формални обществени конвенции. За мен обаче ключов елемент и в двата варианта на това правило е не толкова противопоставянето прави-не прави, а най-вече факта, че действието и недействието е директно свързано и зависимо от желанието и волята на конкретния изпълнител на въпросното действие. И в двата варианта на моралното правило, позитивен и негативен, действието е подчинено на и обусловено от желанието. Ако аз съм суетен снобар и желая хората да ме ласкаят и хвалят неискрено, то и аз ще лаская и ще се подмазвам на останалите, без да се интересувам от истината. Ако съм мързелив лентяй и мошеник, който желая хората да игнорират мързела и мошеничествата им, то тогава и аз ще игнорирам лентяйстването и мошеничествата на останалите. Същото важи и за негативното правило. Суетният снобар не иска да му казват истината и затова и той няма да казва истината на останалите. Мързеливият некадърник не иска да го кара да работи и носи отговорност, затова и той не подтиква останалите към работа и отговорност. Мисля си, че всяка морална и етична система, колкото и добре да е теоретично формулирана, в крайна сметка се превръща в заложник на и зависи от субективната воля или желание на отделния индивид. Много велики мислители са се опитвали да открият това чудодейно морално правило, което веднъж дефинирано и ясно формулирано да ни даде един безгрешен, обективен и абсолютен критерий, чрез който да можем да преценяваме моралността на всяка една постъпка. Може би никой философ не е посветил повече време на този проблем от великия Имануел Кант. Но дори неговия безспорен гений не успява, по мое скромно мнение, да заобиколи тази зависимост. В своя прословут категоричен императив, може би най-брилянтното постижение на западната морална философска мисъл, Кант казва, цитирам: „Действай само според максима, която ти би могъл в същото време да желаеш да бъде установена като универсален закон“. Край на цитата. Пак опираме до проблема за желанието, заради което всеки морален закон и всяка норма стават зависими от вътрешните добродетели и характер на индивида, който ги прилага. Кант и Запада полагат много усилия в опитите си да създадат нормативен морал, етика на писаното правило, етика, при която като добро и морално се определя това, което отговаря на дефиницията, без оглед на индивида и конкретните обстоятелства. Този тип морална философия е наречена на името на Кант – кантианска етика. Може би бихме могли да наречем също така етика на правилото, етика на закона. Тя е напълно рационална и абсолютна. Единственото, което се изисква от човек, за да бъде обявен за морален, е да не нарушава етичните закони. Морално и добро е това, което отговаря на нормата, която е крайния съдник. В този вид етика, личните вътрешни качества и добродетели на индивида са без значение при оценката на неговите действия. Оценява се действието, а не действащия. Важно е какво е направено, а не кой го е направил. Получава се така, че постъпките на човека отцветяват неговия характер. От своя страна, Конфуций е привърженик на така наречена етика на добродетелта. Фен на този вид етика, между другото, е древногръцкият философ Аристотел. При тази етика определящ момент е не това, което е написано в закона, а това, което би направил в дадена ситуация един морален човек, мъдрец. Тук вече вътрешните морални качества и добродетели на извършителя определят дали извършеното е етично или не. Оценката зависи от това кой е извършил действието, в смисъл дали извършителят е морален и добродетелен човек.
При този вид етика може да кажем, че характера на човека оцветява неговите постъпки. И затова тази етика обявява за добри постъпките, които моралният и добродетелен човек извършва. Този човек има морален компас вътре в себе си и на него не са му нужни правила и закони отвън да му казват кое е добро и кое не, какво да направи и какво да не прави. Между другото, нещо подобно казва и Платон в Държавата, където в книга 4 четем: няма нужда да се налагат закони на добрите хора, те сами ще открият правилния начин на поведение. И сега, след като започнахме с Конфуций и Исус, минахме през Кант и Аристотел, за да стигнем до премъдрия Платон, мисля е крайно време да сложа точка. Точка. Цитат 11. По природа хората са близки, но се отдалечават вследствие на навиците си. Аналекти, книга 17, глава 2. В този цитат от само 8 иероглифа Конфуций докосва една от най-фундаменталните теми на моралната философия – естеството на човешката природа и влиянието на средата върху нейното развитие. Интересен е фактът, че в цялата книга Аналекти иероглифът Шин, който означава природа, се среща само 2 пъти, а самият Конфуций го споменава само веднъж. Никъде в книгата Конфуций не дава своето категорично становище по въпроса добра или лоша е човешката природа. Това оставя място за различни интерпретации от неговите ученици и наследници. Основен принос за по-дълбокото философско тълкуване на проблема за вродената същина на човешката природа има най-известният му последовател Менций. За Конфуций обаче по-важни са практическите измерения на добродетелта, онова, което се култивира чрез действие и навик. Конфуций настоява, че хората по рождение не са съществено различни. Всички притежават потенциал за морално развитие. Това, което ни разделя, е навикът. Възпитанието, средата, личните и обществени практики, които моделират поведението. Тук неизбежно се налага паралелът с възгледите на Аристотел, който пише, цитирам: ние ставаме добродетелни, като извършваме добродетелни действия. Никомахова етика, книга 2, глава 1. Аристотел също вижда характера не като нещо вродено, а като резултат от повторяемо действие, навик, практика. В този смисъл между двете философии има дълбоко родство. И Конфуций, и Аристотел подчертават ролята на практиката и възпитанието като решаващи фактори за изграждане на моралния човек. Цитатът на Конфуций ни напомня, че моралният напредък не е въпрос на произход или вродени качества, а на лични усилия и на възпитание. Той ни приканва да се замислим какъв вид навик моделира нас самите и доколко сме готови да се върнем към своята близка природа, от която някога сме се отдалечили. Цитат 12. Тези, които го знаят, отстъпват на тези, които го обичат. Тези, които го обичат, отстъпват на тези, които го изпитват наслада от него. Тук Конфуций под него най-вероятно има предвид Дао. Аналекти, книга 6, глава 20. Това беше първият цитат от древен китайски мъдрец, който използвах в реална ситуация, при това в оригинал, за да се опитам да звуча по-елегантно. Беше на среща с родителите в езиково училище в Гуанчжоу, където преподавах английски. Вече можех да говоря малко на китайски и директорът на училището ме помоли да кажа няколко думи на родителите на техния език. Бях доста притеснен и не знам за останалата част от кратката ми реч, но по реакцията на родителите разбрах, че този цитат съм успял да го кажа добре. Няма да скрия, че тяхното одобрително кимане, изразяващо едновременно голяма изненада от чужденец, който цитира Конфуций, и адмирации за думите на самия мъдрец, ме накараха да се почувствам доста горд от себе си. Това, което исках да предам като послание към тези родители, бе, че в училището ние наистина се опитвахме да накараме децата да се наслаждават на уроците по английски. Тогава аз си превеждах този цитат по малко по-различен от начина, по който е преведен тук. Но това е една от чаровните особености на тези кратки китайски мъдрости. Дават възможност за разнообразни и понякога доста различни по смисъл тълкования. Тогавашният ми превод бе: да обича знанието е по-добре, отколкото да знаеш. Да се наслаждаваш на ученето е по-добре от това да го обичаш. И този превод си пасва много добре с факта, че Конфуций е бил ревностен почитател на обучението. Самият той не е преставал да учи през целия си живот. За него висша цел са личното самоусъвършенстване и полагане на усилия за подобряване на цялото общество. В
Впоследствие прочетох и някои други тълкования и в резултат реших тук да се спра на превод, който е по-различен от тогавашния. В този превод се предполага, че под него Конфуций имал предвид Дао. Дао, разбира се, е тази неуловима, вечна и непроменяема сила, която поддържа всичко във Вселената и осигурява нейното съществуване. Първата стъпка е да осъзнае съществуването и присъствието на Дао във всеки един момент и навсякъде. Това само по себе си е супер, но отстъпва на това да го обикнеш, да прозреш вътрешното единство и хармония на всичко във Вселената, без да се оставяш да бъдеш заблуден от външното многообразие и привидни противоборства, обаче е още по-добре. И тогава, след като си осъзнал съществуването му и си успял да обикнеш хармонията на неговото единство, идва последната и най-висша стъпка – да изпиташ истинска наслада от него, от Дао. Тук съм длъжен да си призная, че основна причина да предпочитам този прочит на цитата на Конфуций е фактът, че при сравнение на двете философии на конфуцианизма и даоизма, моите лични предпочитания клонят към вторите. Кое от двете тълкования ще избере всеки един от вас е въпрос на лично решение. Разбира се, може да откриете свое собствено тълкуване. Цитат 13. Притежаващият добродетел винаги говори мъдро. Казващият мъдри неща не винаги притежава добродетел. Аналекти, книга 14, глава 4. При директен превод на тези иероглифи този цитат би звучал така: имащият добродетел задължително има какво да каже. Имащият какво да каже не е задължително да има добродетел. И преведен по този начин звучи много ясно и логично. Всеки един от нас е срещал поне един многознайко, който винаги държи да покаже, че има какво да каже, независимо каква е темата. Този тип хора са убедени, че най-важното е мнението ти да бъде чуто, без значение дали то е добре обосновано и дали допринася с нещо за качеството на дискусията. Това желание за външна показност нерядко е маска, зад която прозира липса на вътрешни достоинства. Повечето преводачи на Конфуций обаче разширяват значението на иероглифа, който казва «говоря» и го превеждат като «говори мъдро», «говори добре». По този начин се получава преводът, който аз съм използвал тук. Погледнат от този ъгъл, цитатът подчертава значението на автентичната, истинска добродетел. При този прочит се набляга повече върху идеята за мъдростта в думите, отколкото върху самото имане на думи, т.е. способността да се говори, да се изразяваш. Отдава се водещо значение на изворът, откъдето словата извират. Този извор е именно «да» и затова тук бих искал да се спра малко по-обстойно на значението на този иероглиф. «Да» се превежда като добродетел, морални качества, вътрешна сила, вроден потенциал. За Конфуций «да» е основната, върху която се изгражда благородния характер. Тя обаче не е вродена, а се постига с труд и постоянство. Тази добродетел се развива чрез лично самоусъвършенстване, критичен самоанализ и извършване на морални и справедливи постъпки. Много важно е обаче да се отбележи, че освен лична вътрешна добродетел, «да» също така е потенциал и сила за влияние навън. Способност да излезе извън конкретната личност, за да вдъхновява без насилие всички останали и по този начин да направи обществото по-добро. Затова «да» е много ценна за управниците. Владетелят, притежаващ «да», управлява със справедливост и печели уважението на хората без принуда. Ако управляваш хората с закони, те ще избягат наказанието, но няма да има чувство за срам. Ако ги водиш с добродетел, «да», те ще имат срам и ще станат добри. Аналекти, книга 2, глава 3. Основен инструмент, чрез който «да» постига това подобряване на обществото, е именно словото. Друг много важен момент е личният пример чрез извършване на добродетелни постъпки. Словото е нещо, което помага на натрупаната вътре в благородния човек добродетелност и мъдрост да се излеят навън. Този инструмент е изключително мощен и затова трябва да се внимава с неговата употреба. Конфуций отлично разбира, че ефектният и красив език не винаги идват от извора на добродетелта. Затова той предупреждава срещу съблазните на красноречието. Още в самото начало на Аналекти мъдрецът казва, цитирам: «Красиви думи и изкуствена приветливост рядко са придружени от истинска добродетел». Аналекти, книга 1, глава 3.
Това предупреждение най-вероятно е било предназначено за кралете и управниците в Древен Китай. Известно е, че основната цел на Конфуций е по-справедливо и по-добродетелно управление на държавата. За тази цел краля трябва да търси съветите на дълбоко морални и наистина добродетелни хора и да се пази от красивите, но неискрени думи на ласкателите. Това предупреждение срещу опасностите от злоупотреба с красноречието напомня на критиките срещу софистите в Древна Гърция. Тези ловки оратори и майстори на дебата, които Аристофан в своята комедия Облаци обвинява, че, цитирам, учат как да използваш по-слабия аргумент, за да победиш по-силния. Цитат 14. Да си беден и да не се оплакваш е трудно. Да си богат и да не си арогантен е лесно. Аналекти, книга 14, глава 10. Още от първия път, в който го прочетох, този цитат някак си ми влезе под кожата. През годините неведнъж и два пъти съм намирал поводи да се връщам към него и винаги ме е провокирал към сериозни размисли. В крайна сметка, след дълги спорове с самия себе си, успях да събера достатъчно кураж или арогантност и да заявя своето несъгласие с Конфуций. Но първо едно уточнение. В този цитат Конфуций говори само за хора, които искат и се опитват да подобрят своя личен характер и да се самокултивират. За него и за всички нас е ясно, че хора, които нямат интерес да изграждат у себе си високи морални качества, ще се оплакват безспирно, когато са бедни и ще бъдат възможно най-арогантни, когато се видят в пари. И сега, нека да видим как стои въпросът с мъдрите и моралните хора. Ще си позволя да започна с твърдението, че според мен за един истински мъдър човек нито едното да не се оплаква от бедност, нито другото да не се възгордява от богатство, не биха били проблем. С внимание насочено навътре в себе си, такъв един човек би могъл да игнорира и не допуска външни обстоятелства, каквито са бедност и богатство, да му влияят. Но аз ще направя и още една крачка и ще кажа, че от двете устояването на съблазните на богатството е в крайна сметка по-трудното за преборване предизвикателство. Позволете ми да обясня какво имам предвид. Според мен, ключова разлика е, че бедността има лимит. Нямането има крайна точка. Нищо. Нула. Не може да имаш по-малко от нищо. Броят на нещата, които имаш, не може да стигне по-малко от нула. И ако веднъж успееш да приемеш и се примириш със съдбата си да нямаш нищо, това твое отношение ще ти помогне да не се оплакваш през цялото време, докато си беден. Богатството обаче е безлимитно. Именето няма крайна точка. Ако 1000 е много, 10 000 е повече. 100 000 още повече. След стотиците хиляди идват десетките милиони. Но дори милионите не са крайната точка. Затова, дори да успееш да не си арогантен, тогава когато имаш 1000, това не е гаранция, че няма да си арогантен, когато имаш 100 000. Количествената разлика е толкова голяма, че неизбежно води до някои качествени изменения. И дори ако успееш да не си арогантен и с 100 000, това пак не е достатъчно, защото може би ще натрупаш 1 милион. И отново си в нова и още по-сложна ситуация. И в тази ситуация изкушенията и натискът на пари, слава и власт са толкова огромни, че дори не си могъл да си представиш, когато си имал само 1000 или 50 000. Властта, която току-що споменахме и която неизбежно идва с натрупването на голямо богатство, е другия ключов проблем. Как го беше казал лорд Актън? Властта покварява, абсолютната власт покварява абсолютно. Бедността гарантира липса на власт, което пък предпазва от поквара. И обратно. Богатството неизбежно е придружено от власт, която на свой ред носи със себе си поквара. И, размишлявайки по този начин, аз бих казал: истинският мъдрец не би се оплаквал от бедност и не би бил арогантен в разкоша, но все пак второто е по-трудно за постигане. Между другото, според легендата, един от трите съвета, които Лао Цзъ дал на младия Конфуций при тяхната среща, бил именно да не бъде арогантен. Явно и основателят на даоизма си е давал сметка колко трудно е това. Цитат 15. Конфуций каза:
Само най-мъдрите и най-глупавите не могат да се променят. Аналекти, книга 17, глава 3. Този цитат за пореден път подчертава основна идея в философията на Конфуций, а именно, че човешката природа подлежи на промяна. Да се опита да намери начин да помогне на хората да се променят, за да станат по-добри, е мисията на живота на Конфуций. Той самият отказва да се ангажира с категорично мнение по въпроса дали човешката природа е по принцип добра или лоша. В цялата книга Аналекти той споменава Шин, човешка природа, само веднъж. В кратко изречение, точно преди цитата, върху който в момента разсъждаваме, Конфуций казва: по природа близки, по навици далечни. Идеята е, че чрез извършване на добри и справедливи действия ние можем да се променим към добро. За съжаление, ние също така можем чрез недобри и несправедливи действия да станем по-лоши. Затова в конфуцианството много се набляга на важността на практическото приложение на теоретичните постановки. Да знаеш кое е добро и справедливо е чудесно. Много по-важно обаче е да прилагаш на практика тези теоретични знания и да практикуваш добрина, справедливост и човечност в ежедневието си. Древнокитайският философ със сигурност би се съгласил с думите на древногръцкия си колега Аристотел, който в своята Никомахова етика, книга 2, глава 1, казва, цитирам: чрез извършването на справедливи постъпки ние ставаме справедливи. Край на цитата. Книгата Аналекти изобилства с пасажи, в които философът ни призовава внимателно да наблюдаваме и да се опитваме да подражаваме на действията на добродетелните хора. Когато пък се сблъскаме с действията на лоши и несправедливи хора, да се обърнем навътре в себе си, за да се опитаме да коригираме своите собствени лоши страни. В двата противоположни края на този спектър от постоянно случващи се промени са най-мъдрите и най-глупавите. Според Конфуций само тези две категории не могат да претърпят повече промяна. Веднъж достигнали до върха на добродетелта, за най-мъдрите единствената възможна промяна би била надолу, да станат по-лоши, което за всички нас останалите наистина е възможна вероятност. Отдаването на различни пороци, ниски страсти, алчност, завист и други са проваляли живота на не един и двама порядъчни хора. Най-мъдрите обаче затова са най-мъдри, защото са в състояние успешно да устоят на всички подобни съблазни, отказвайки да извършат несправедливи и недобродетелни дела, дори ако от това зависи живота им. В Аналекти, книга 15, глава 8, Конфуций казва за най-добродетелния човек. Цитирам: той е готов да даде дори живота си, за да запази своята добродетелност. Край на цитата. От другата страна са най-глупавите. Те са вече на дъното и единствената възможна промяна е нагоре, към по-добро. За да се случи такава положителна промяна, обаче са нужни усилия. Усилие да спреш да участваш в недобри постъпки, осигуряващи моментни удоволствия, и да започнеш да извършваш доблестни постъпки, които обаче са трудни и неприятни в краткосрочен план. Най-глупите не могат да разберат, че тези трудни и неприятни в краткосрочен план действия в дългосрочен план ще ги направят добродетелни и от това животът им ще стане много по-добър. И затова те дори не се опитват да се променят към по-добро, оставайки завинаги на дъното. Цитат 16. Истински благородният човек, джентълменът, се притеснява само, че не е достатъчно способен, а не, че не му се отдава признание. Аналекти, книга 15, глава 18. Едно от обвиненията, които критиците на Конфуций отправят към него е, че основна или поне важна част от мотивацията му е било неговото егоистично желание да бъде забелязан и оценен от монарха, за да може да получи висок пост и обществено признание. Трябва да се признае, че 12-годишното обикаляне из различните държави в Китай, което той предприема, би могло да се изтълкува и по този начин. По времето, когато Конфуций живее, 6 век преди новата ера, Китай е бил раздробен на десетки по-големи и по-малки държави. В един момент броят им дори надминава 100. Някои от тях съвсем мънички.
Той неуморно пътува с група от най-верните си последователи, за да се опита да намери управник, който да го назначи за пръв министър и да приложи на практика своите идеи за човеколюбиво и справедливо управление. Пътуването е пълен провал и Конфуций така и не получава възможност да демонстрира на практика своята философия. Аз обаче вярвам, че основната мотивация не е била лично признание и търсене на възможност за държавна кариера. И този цитат тук е много силно доказателство за това. От него разбираме, че основното притеснение на Конфуций е дали е достоен за признание, а не дали ще го получи от другите. И тук става въпрос най-вече за личностна самооценка, а не за външно мнение. Още в първото изречение на Аналекти Конфуций казва, цитирам: „Човек, който не се ядосва, когато не го разбират, не е ли това благородният човек, джентълменът?“ Край на цитата. Конфуций не отрича по принцип материалните блага и нуждата от това да имаш работа, но слага на първо място средствата, с които те са постигнати. В Аналекти, книга 7, глава 12, той казва, цитирам: „Ако богатството можеше да се придобие по праведен път, дори като пазарен надзирател бих работил. Но ако не може да се придобие по праведен път, ще следвам това, което обичам.“ Тук, разбира се, той има предвид дао. Край на цитата. Разбира се, дори най-красивите думи са просто думи и най-показателни за истинската същност на един човек са неговите действия. За наш късмет, в своите дълги странствания Конфуций наистина попада в ситуации, в които се е налагало да предприема принципни действия. Когато е на 50 години в родната си държава, Лу, Конфуций получава своя първи и единствен официален държавен пост. В тази ситуация той има реална власт и започва да въвежда своите виждания за добродетелно и справедливо управление. Скоро обаче осъзнава, че владетелят на Лу предпочита обятията на красиви жени и скъпите подаръци от други държави пред това да управлява добре. Това кара Конфуций сам да напусне поста си, отказвайки да направи компромис със своите принципи. Владетелят на държавата Чи имал сериозни намерения да назначи Конфуций на висок пост, но придворни, оплашени от влиянието на философа, го убедили да не го прави. Вместо това на Конфуций била дадена щедра стипендия и възможност да остане в двора, но без възможност за съществено влияние върху политиката. Конфуций отказва финансовите изгоди и напуска държавата. В друга държава, Уей, Конфуций получава почетен пост, но скоро разбира, че владетелят е по-заинтересован от забавление с наложницата си Нанцз, отколкото от доброто управление. Затова отново напуска с думите, цитирам: „Аз още не съм срещнал човек, който да жадува за добродетелта, така както жадува за удоволствията на плата.“ Край на цитата. Разбира се, какви са били истинските дълбоки мотиви на Конфуций, той самият е знаел най-добре. Но аз лично съм склонен да приема тези случаи като доказателство за неговото искрено желание да работи за благото на хората, а не за лично признание и престиж. И че основната мотивация идвала от неговата дълбока любов към хората и желанието му да им помогне да изградят по-справедливо и по-добродетелно общество. Цитат 17. „Да учиш без да мислиш е напразно усилие. Да мислиш без да учиш е гибелно.“ Аналекти, книга 2, глава 15. Някои коментатори на Конфуций допускат, че първата част на този цитат, а именно „да учиш без да мислиш е напразно усилие“, е всъщност древна поговорка, на която Конфуций отговаря с втората част „да мислиш без да учиш е гибелно“. Като се има предвид пословичната обич на Конфуций за неспирно учене и четене на книги, е много вероятно това да е било част от дискусия, в която старият учител е бил предизвикан с твърдението, че прекаленото учене и на изостяване на древни текстове, ако не е съпроводено с доза собствени размисли над прочетеното, е в крайна сметка загуба на време. Упрек, че зазубряването на факти без критично мислене оставя ума като празна мрежа, нещата преминават без да бъдат истински уловени или интегрирани. Знанието не се усвоява трайно. Зубрането води до неразбиране на истинското значение. Знаете думите, но не и принципите. Такова усилие в крайна сметка е пропиляно време, защото не води до истинска мъдрост или ефективни действия. Последният иероглиф в поговорката Уан е производен на иероглифа Уан, който също се произнася по същия начин, но се пише по различен начин и означава рибарска мрежа.
Бихме могли да кажем, че хората, които зубрят без да мислят, са като рибари с празна мрежа. Тук е мястото да отбележим, че според легендата един от съветите, които стария мъдрец Лао Цзъ дал на младия тогава Конфуций при тяхната среща, е бил именно: да не бъде догматик и да не забравя, че книгите, които толкова много обича, са думите на отдавна мъртви хора и тези думи трябва да се интерпретират гъвкаво и съобразно новите обстоятелства. На подобен тип упреци Конфуций отговаря със своята контратеза от втората част на цитата, а именно, че от своя страна безкрайните размишления, когато не са подплатени с солидни познания, придобити от изучаване на класическите текстове, е не само безполезно, но може да бъде опасно и дори пагубно. Оригиналното значение на използвания иероглиф дай често се свързва с понятия за опасност, изтощение, близо до смърт или колапс, предполагащи състояние близко до разруха или провал. Според Конфуций, волният полет на мисълта, лишена от проверката във времето мъдрост от книгите, води до задънени улици, голословни спекулации и опасни илюзии. Строите въздушни кули, от висотата на които в своето невежество проповядате решения и действия, основани на непроверени и недостатъчно добре обосновани тези, което пък може да доведе до лична или социална разруха. И двата подхода имат сериозни недостатъци. Но все пак, Конфуций обръща внимание на една съществена според него отлика. При първия подход, четене без размисъл, опасността е пасивна. Такъв човек ще бъде заблуден, объркан и в крайна сметка ще е загубил времето си в зубране, без да извлече някаква съществена полза. Във втория случай обаче, да мислиш без да учиш, имаме вече активна опасност. Тук свободният полет на мисълта, без дисциплиниращото въздействие на ученето, може да доведе до арогантност, която пък на свой ред да причини много злини както на самия човек, така и на цялото общество. Мисля си, че изправен пред предизвикателството да избира между двете злини, Конфуций би избрал по-малката, пасивна злина, по която основното ударение се поставя на усиленото четене на книгите на мъдреците от древността. Цитат 18. В образованието не трябва да има дискриминация. Аналепти, книга 15, глава 38. В някои издания, глава 39. Този път бих искал да коментирам не толкова самия цитат, колкото историческите и социалните обстоятелства по времето, когато е живял Конфуций. Твърдението в образованието не трябва да има разделение по класи, тук и сега, 21 век, на Запад, звучи толкова естествено и очевидно, че не е нужно да ни се напомня още по-малкото от прочут философ. Там и тогава обаче, Китай, 6 век преди новата ера, ситуацията е била коренно различна. В древен Китай формалното образование е било привилегия само на богатите или аристократични класи, така наречените джуанцзъ. Това на български обикновено се превежда като джентълмен, благороден човек. Буквално преведен, иероглифът джуан означава монарх, владетел. Цзъ пък означава син. И така, джуанцзъ, син на монарх, син на управник. В категорията са включени също така военни лидери и видни благородници, като името показва най-вече знатен произход. Нещо като класата на аристократите в средновековна Европа. Учителите обикновено са били финансово осигурявани от своите знатни покровители от аристокрацията. Конфуций обаче създава частно училище, което е отворено за по-широк кръг хора, без оглед на техния произход и обществено положение. В Китай считат Конфуций за първият учител и го наричат Джъ Шън Сен Ш, което се превежда като най-великият мъдрец и първи учител. Има се предвид първият със значителен брой ученици и последователи. На друго място в същата книга 7 той казва, цитирам: "Не отказвах обучение дори на най-бедните, които нямаха друго, освен връзка сушена риба." Сушеното месо е било често срещана, лесно консервирана храна, което го е правило достъпно дори за хора с скромни доходи. Той показва своята готовност да обучава всеки, който искрено желае да учи и проявява елементарно уважение, без значение от богатството или социалното му положение. Това е било доста радикално за неговото време, тъй като, както вече споменахме, образованието е било запазено изключително за аристокрацията – джуанцзъ. Преди Конфуций понятието е обозначавало само благородно потекло. В идеалния случай поведението им би трябвало да бъде благородно, но и самият термин е отбелязвал тяхното право по рождение, а не непременно моралният им характер.
Именно Конфуций коренно променя концепцията. За него истинският Чжун Цзы се определя вече не от кръвната линия, а от моралния характер, култивираната добродетел, учеността и спазването на ритуалното благоприличие. Ако преди Конфуций Чжун Цзы е било предимно социално-политическа категория, обозначаваща аристократично право по рождение, след Конфуций то се превръща предимно в етична и културна категория, обозначаваща високо морален характер и култивирана изтънченост, постижима от всеки чрез усилено учене. Разбира се, тук съм длъжен да уточня, че дори само да се научиш да пишеш иероглифи, да не говорим за четенето и разбирането на класическите книги, изисква много свободно време и средства, каквито обикновените хора от простолюдието са нямали. Така че, на практика, образованието вероятно в огромна степен е останало запазена територия за аристократите. Но все пак, поне на теория, Конфуций прави това възможно. Любимият ученик на Конфуций, Ян Хуей, е бил от бедно семейство с нисък социален статус. Той живеел на бедна, тясна уличка и прекарвал всеки ден в училището само с една купичка ориз бамбук и кратунка вода. Но с огромната си любов към учението и непоколебимата си отдаденост на ученията на древните книги спечелва любовта и адмирациите на Конфуций. Това отваряне на пътя към позицията на добродетелен и джентълмен за хора от всички нива на обществото е един от най-дълбоките и трайни приноси на Конфуций към китайската мисъл и общество. И от личните си наблюдения като учител на китайски деца вече 20 години, мога да ви уверя, че огромна част от китайците все още следват завета на великия учител и образованието все още стои непоколебимо на своя пиедестал като най-ценното нещо в Китай. Там жаждата за знание и убедеността, че чрез учене и постоянство всеки може да подобри живота си, остават също толкова силни и днес, 2000 хилядолетия по-късно. Цитат 19. Всичко свърши. Все още не съм видял човек, който да може да осъзнае собствените си грешки и да обвини самия себе си. Аналекти, книга 5, глава 26. Този цитат е един стон на отчаяние. Отчаяние от това колко малко хора са способни да осъзнаят. Използваният иероглиф е джиен, виждам, собствените си грешки и след това да предприемат реални действия, за да се поправят. Цитатът разделя процеса на две. Първата е неспособността на хората дори да разберат, че постъпват грешно. Това е следствие от недостатъчна самокултивация, поради което много хора нямат интелектуалните способности да направят правилна оценка. Затова Конфуций постоянно настоява колко е важно всеки от нас ежедневно да полага усилия за интелектуално и морално самоусъвършенстване, за да може да прогледне кое е добро и кое е лошо. Това обаче е само първата стъпка. Следва може би по-трудната. След като сме видели грешките си, трябва да започнем да ги поправяме с реални действия. Дори когато тези действия са трудни и неприятни. Това означава да обвини самия себе си. Означава също така и покаяние. Но не бива самообвинението да води до отчаяние, да си прекалено разстроен или дори депресиран. Истинското покаяние означава да не допуснеш отново да правиш същите грешки в бъдеще. В историята на Китай има един легендарен пример за такова истинско покаяние и реални действия. Става въпрос за историята на императорския едикт за самоукор от Луан Тай. Император Уди от династията Хан, тя е от 206 година преди новата ера до 220 след новата ера, е един от най-известните и прославени императори в китайската история, но също така и най-войнолюбивите. Той провежда серия от мащабни военни кампании за разширяване на империята. Въпреки че са успешни, с течение на времето тези войни стават все по-скъпи и изтощителни. Те поглъщат огромни ресурси, водят до отежняване на данъчното време, набор на военна служба и страдания сред населението. Конкретна причина за едикта е много тежко военно поражение при Луан Тай, в днешен Синцзян. В резултат императорът прави нещо нечувано в цялата преходна и последваща история на Китай. Издава едикт, обвиняващ себе си. В този официален документ император Уди публично признава, че неуморният му стремеж към териториално разширение е бил тежка грешка. Отчита огромните страдания на неговия народ, икономически трудности, загуба на човешки живот до война и принудителен труд, социални сътресения. И той, императорът,
изразява дълбоко съжаление и разкаяние. Тук мисля е нужно да поясня, че в Азия подобно формално публично извинение и поемане на вината от лидер или видна обществена личност има наистина несравнимо по-голямо значение от извиненията на политиците на Запад. Така. Което обаче е най-важно, императорът се взема енергично да поправи грешките си. Незабавно се отказва от нови военни завоевателни кампании. Насочва фокуса си към вътрешното възстановяване, намаляване на данъци, насърчаване на селското стопанство и насърчаване на стабилността и възстановяването на империята. Именно това го превръща в ярък пример за способността за критична самооценка и отговорност към личностното самоусъвършенстване, което ни връща на цитата, с който започнахме тези разсъждения. Самокултивация, самокритичност и готовност да поправиш нещата у себе си, този, който има нуждата от промяна. Това са ценности, залегнали в основата на конфуцианското учение. Това важи както за императори и управници, така и за всеки човек, решил да води добродетелен живот. Случаят с големите страдания и беди, които причинява на собствения си народ Уди, поради закъснението, с което успява да види и осъзнае грешките си, подсилва още повече нуждата от неуморна, ежедневна грижа за подобряване на собствения ни характер. Защото тогава ще можем, когато направим нещо грешно, да успеем да го видим още в зародиш и така да избегнем допускането на по-големи грешки. Поскрип, между другото, именно император Уди е този, който налага конфуцианството като официална философия и стандарт за добродетелно управление в Китай малко преди началото на новата ера. Цитат 20. Когато срещнем достоен човек, трябва да помислим как да се издигнем до неговото ниво. Когато срещнем недостоен човек, по-добре да се гледаме критично в самите себе си. Аналекти, книга 4, глава 17. Това, което направи този цитат интересен за мен и в крайна сметка ме накара да го включа в тази книжка, е финалът му. Първата част сама по себе си е добър съвет. Учи се от и се опитвай да поддържаваш на достойните хора. Това общо взето съвет, който започваме да получаваме още от детството. Виж, Петърче, какво добро момче е. Трябва и ти да правиш като него. Никак не е лошо, но звучи малко като банално клише. Втората част обаче е точно обратното на банално клише. Защото вместо да следва масовата логика на "и не прави така, както лошия Гошко прави", Конфуций ни казва: когато срещнеш лош и недостоен човек, гледай се самокритично самия себе си. Прави каквото добрите правят и не прави това, което лошите правят. Това е съвет за деца, незрели хора или, ако решим да бъдем в крак с новите технологии, хуманоиден робот. С този метод се достига просто едно пасивно, сляпо копиране на добрия и избягване на лошия пример. Без вътрешно осмислене обаче това не води до истинско морално израстване. Именно самокритичният поглед навътре в нас самите е първото и най-важно условие за постигане на трайно и стабилно самоусъвършенстване, което не се влияе от и не е подвластно на външни обстоятелства. Самооценката е най-важна, точно когато става въпрос за недостойните страни на характера. Древногръцкият философ Сократ казал, че това, което той нарича вътрешен божествен глас, даймон, винаги му нарежал какво да не прави, но никога не давал съвет за това какво да прави. Изглежда, че и за Сократ и за Конфуций неизвършването на недостойни постъпки е по-важно от извършването на достойни такива. И двамата са съгласни, че в човешката природа са заложени и добрите и лошите страни. Задачата на джентълмен е да направи всичко възможно да развие своите добродетели, като в същото време е още по-внимателен да не допусне в него да наделее лошото. Затова, когато срещне недостоен човек, вместо да направи по-лесното, а именно да критикува и усмива другия, използвайки случая да докаже своето превъзходство, Конфуций избира по-трудното. Използва случая за самокритичен преглед на собствените си мисли и действия. Защото мъдрият човек отлично разбира, че ако не е внимателен и самовзискателен, той самият може също да се превърне в недостойна личност. За да избегне тази опасност, защото това да се превърне в недостоен човек е най-голямата опасност за него, джентълменът, той трябва да използва всяка възможност за самоусъвършенстване. Докато живее в Гуанчжоу, в метрото често виждах един надпис: когато 3 души вървят, сред тях мога да намеря своя учител. Приятели китайци ми помогнаха да си го преведа и ми казаха, че е много популярен израз. Последствие разбрах, че това е поговорка базирана на нещо казано от Конфуций, а именно, цитирам:
Когато вървя с двама други, те могат да ми служат като учители. Ще има добри качества, които ще избера да следвам, и лоши качества, които ще ми покажат какво трябва да коригирам у себе си. Край на цитата, Аналекти, книга 7, глава 21. Което бе поредното доказателство за това как Конфуций продължава да влияе на живота в Китай повече от 2000 години след смъртта си. Цитат 21. Дори и да притежава изключителните дарби на дука на Джоу, но е арогантен и скъперник, всичките му останали качества не струват нищо. Аналекти, книга 8, глава 11. В този цитат Конфуций за пореден път подчертава своята позиция, че и най-невероятните умения и талант не струват нищо, ако не са съчетани с добри морални качества. В Китай дука, херцога на династията Джоу се смята за еталон и пример за идеално съчетание на добродетели и талант. Въпросният херцог живее в самото начало на династия Джоу. Това е древна китайска династия, която съществува от 1046 година преди новата ера до 256 година преди новата ера и която между другото е най-дълго просъществувалата династия в историята на Китай. Когато кралят, който е по-големия брат на херцога на Джоу, умира, синът престолонаследник е само на 13 години. Чичото, херцогът на Джоу, става регент и под негово ръководство династията постига значителни успехи. Той потушава въстанието на съпернически династии и укрепва властта на Джоу. Установява феодалната система в Китай, изгражда столицата, град Луоян, който се е превърнал в важен административен и церемониален център на династията. Градът, който е един от най-старите градове в Китай, съществува до ден днешен и се намира в провинция Хэнан. И ако го посетите, можете да видите огромната статуя на дука, херцога на Джоу. Освен това, той кодифицира ритуалите и законите, които станали основа на управлението и социалния ред. Създава и много важната за Китай идея за така наречения мандат на небесата – Тien Мин, според която небесата дават власт на добродетелния владетел и я отнемат от тиранина. Тези постижения говорят за невероятните му умения и държавнически талант. Когато синът достига пълнолетие, чичото се оттегля доброволно и предава короната на новия крал. Това пък показва неговите здрави морални принципи. И поради тези именно причини, както вече споменахме, дукът на Джоу се счита за парагон на практически умения и морални качества. Моралният аспект на управника е от изключително голямо значение за Конфуция. Китайският историк и философ Ли Ю Танг пише, цитирам: най-интересната характеристика на конфуцианството е отмяната на разграничението между политиката и морал. Край на цитата. Ли Ю Танг, Wisdom of Confucius, страница 6. За Конфуций е немислимо да бъде наречен добър управник някой, който е в същото време неморална личност. От този цитат обаче разбираме, че съчетанието управнически талант и морални качество само по себе си явно не е съвсем достатъчно. Дори едно такова перфектно съчетание ще бъде без значение, ако човекът, който го притежава в същото време, арогантен и скъперник. Арогантността е нещо, от което трябва много да се пазим. Според легендата, когато бил млад, Конфуций отишъл да се срещне с по-възрастният от него и вече много прочут Лао Цзъ. И на изпроводяк стария даоист дал на Конфуций 3 съвета. Един от тях бил именно да не бъде арогантен. И ако проблемът с арогантността е очевиден, то другия иероглиф Лин се нуждае от допълнително обяснение. Буквалният превод е скъперник, скръндза, мизерник. И днес ние свързваме това понятие най-вече с нежеланието да се споделят и дават на други хора пари и материални ценности. При Конфуций обаче думата има по-широко значение. Тук се включва и някои други неща. Скъперничество в знанията, нежеланието да се споделят мъдростта с останалите. Учен, който егоистично трупа знания, без да е готов да ги предаде на своите ученици, също би могъл да бъде обвинен, че е лин, скъперник. Скъперничество в похвалите, нежелание да се признаят постиженията или добрите качества на другите. Скъперничество с ресурси. Тук, освен съвременното значение на това да си скъперник с пари, се включва също така скъперничество с време и усилия, посветени на помощ на другите. Дребнавост. Да бъдеш дребнав, тесногръд и прекалено предпазлив по отношение на тривиални неща. По същество лин е антитеза на щедростта в най-пълния смисъл. Щедрост на духа, богатството и знанието. И когато се комбинира с арогантността, се получава човек, чието блестящи умения служат само на него самия и следователно според Конфуций са без истинска стойност.